Здравейте, на 13 май с Култура БГ. Започва новата седмица и започва подобаващо. Ще се срещнем в началото с Маргарита Димитрова, която получи отличието, и то голямото отличие, рицар в ордена за изкуство и литература от Френското посолство и въобще от Френската държава. Ще научим повече за смисъла на отличите за извървяния път и, разбира се, за 40-то издание на любимия ни фестивал Аполония в Созопол, с който госпожа Димитрова е неизменно свързана. А преди началото на 77-ят филмов фестивал в Кан ще говорим с професор Божидар Манов, пълен разрез на случващото се и не случващото се там. Накрая ще ви представим изданието «Живи книги» на професор Стоян Атанасов, изключително интересно литературоведско издание. Но преди това да видим какво са ни приготвили Десислава Малинова от Благоевград, Татяна Кисьова от Вярна и, разбира се, Александра Гюзелева от София. Започваме с Благоевград. Здравейте от Благоевград. Днес предаването Линия култура от студиото в Благоевград. Ще ви срещнем с едно семейство, което възстановява къщи в Петричкото село Долене. По този начин запазва традициите и обичаите на региона. Писателката Яна Василева Цури представи интересни и завладяващи истории в най-новата си книга «Истории от студентските и ученическите години». Ще ви покажем и трима благоевградски автори, художници, които представят съвместна изложба «Керамика». Кои са те? Днес в предаването Линия култура. Благодаря ти много. Отиваме във Варна. За съжаление, морето почти не се вижда на заден план, Татяна, но надявам се, ти ще ни го опишеш със свои думи. Здравейте и от нас. С искрена завист към туристите около нас, които се разхождат в момента и въобще не ги интересува дали е понеделник или вторник, ви приветстваме от Варна. Днес от 19 часа на основна сцена Държавна опера Варна, гостите на града, както и всички местни жители, разбира се, могат да гледат мюзикълът «Голям». Режисьор-постановчик е Димитър Ялназов, диригент е Ганчо Ганчев. С пожелание за успешна седмица ви оставяме. Благодаря ти, Татяна, от сърце. И сега отиваме към Александра Гюзелева, която, така както гледам, е в Туплоцентрала. Да, привет, Дими. Тук на 15 май е втората премиера на спектакъла «Анна Непоправимата». Премиерата беше през април. Те първа можете да гледате спектакъла. Той е посветен на Анна Политковская. Автор на пиесата е Стефано Масини. Тази пиеса се поставя за първи път в Източна Европа. Каква ще видим в тази драматургична интерпретация Анна Политковская? Затова ще си говорим малко по-късно с Невена Калудова, която е в ролята на Анна Политковская. Партнира и Владимир Солаков, режисьор Надя Панчева. Ще срещнем с екипа. Много, много любопитен текст. Благодаря ти, Шани. Ние вече сме с Маргарита Димитрова в студиото. Ще си говорим ето за това отличие, което се опитам да не струша и да не се разпадне в моите крехки ръце. Рицар в ордена за изкуство и литература. Едно изключително високо френско отличие. Добре дошла. На първо място. Много се радвам да се видим. И аз се радвам да ви призная, Маргарита. И наистина е изключително радостно, че и този повод ни събира за пореден път. Защото така, това отличие не знам вас доколко ви изненадва, но нас ни радва. Ами, това отличие също ме радва, както вас. Изненадана бях на самата процесия, която беше изключително вълнуваща. Е изключително емоционална във Френското посолство. Това се случи този петък, който измина? Да, на Деня на Европа. Точно на 9 така. Май. Още един символ. Вълнението беше страхотно, защото негово превъзходителство посланник Мейер първо ме изненада с много, много прочувствени думи, които бяха не само за мен, а за моята фамилия. И така ме разстрои даже, мога да кажа. Бях изненадана, защото такова проучване беше направено. Не знам на кого се дължи, но подозирам. Подозирам на кого проучването се дължи. Проучването ли? Проучването, да. Ама вижте какво, вие сте направили толкова много, че проучването не представлява чак такава трудност. Не, ами не човек... съм сигурна. Да. Не съм сигурна, но беше много мило. Разбира се, думите бяха страхотни, защото оценката от една страна беше за мен, от друга страна беше за това, което вече 40 години правя или се старая да го правя добре. Мисля, че става, защото факта, че е забелязано, факта, че е оценено, това може само да ме радва. Така че, да, беше хубава процесия, беше много емоционална
И за мен беше една голяма радост. Това, това рицарско отличие, което връчва френската държава за особен принос, вие много добре знаете, не само защото вече сте носител на това отличие, но не се дава никога на случайни хора. Има, разбира се, и други българи. Тази седмица ще се срещам по повода и не само и с Аделина Филева. Това са хора наистина с голям принос, не просто в българския контекст. И това е много важно да се каже. Защото ние по традиция българите сме свикнали малко да се оглеждаме в очите на другите. Ако не си успял някъде в чужбина, не си успял никъде. Има го този синдром, той разбира се малко комплексарски, но няма значение. Ето този факт показва онова, което прави впечатление много отвъд нашата затворена общност, която много често ние си се хвалим, ах, ти колко хубаво ти се получи, ти колко добре ги правиш нещата. Но когато получиш този орден, в случай от френската държава, някак си е, наистина, сменяш фокуса. Да, респектиращо е. Няма какво да говорим. Ами да, защото аз като казах за поручванията, имах предвид точно това, че фактически ние с Френския културен институт и покрай нашата любима Мария Конакчиева, работим много отдавна. Първия ми спомен, това е 1993 година. Представете си колко отдавна е това. Еми, това е 30 години. Пак, да, 31 година. Тоест, това е една история, която не може да бъде забравена. Тогава за първи път в Созопол, не в България, в Созопол, може и да си спомняте, пристигна един уличен театър Малабар. Е, как? Аз бях то, надолу на пристанището, така, където беше то. Беше, те и пожар направиха, всичко помня. Страшно беше. Да. Вълнение, емоции, такова нещо не беше показвано в България. И това стана пак благодарение на Френския културен институт. Тогава държавата просто страшно много популяризираше френското изкуство. Т.е. френската държава. И за тях беше голяма гордост и чест, че една група за първи път в България едни прекрасни артисти, улични актьори, които бяха качени, спомняте си, на едни кокили 3 метра. Те минаха не бяхме виждали серия, такова нещо. Такова да. Нещо не бяхме виждали. Толкова силно впечатление направи това и за нас, и за града, и за всички хора, които бяха тогава. В Созопол предполагам и за французите, защото не знам дали си спомняте, всички жици в града след това бяха унищожени, защото тези хора ходеха където си искат по този неравен град. Доста проблеми създадоха, но общината и все още и адмиралтейството тогава, точно, което работеше, така, много помогнаха. Да. Помогнаха. Ето, такова събитие наистина е изключително впечатляващо и след това последваха страшно много събития такива, пак с Френския културен институт. Ами то не бяха концерти, то не бяха изложби, няма да ги споменавам, те наистина са десетки. Наистина. Толкова много десетки, музиканти, артисти и какво ли не още, майсторски класове, един фанфарен оркестър, който, ако си спомняте, ходеше вътре в морето и свиреше. Страхотна атракция също. Така че, да, много неща показахме. Много хора запознахме с френското изкуство по време на тези 40 години, откакто съществува Аполония. Така че това е всъщност причината за този орден и за тази награда и за това отличие. То не е мое. То всъщност е отличието за България, отличието за фестивала. Точно така. И това всъщност посланик Мер няколко пъти спомена, че да, фестивала Аполония наистина на 40 години така се утвърдил стабилно в държавата и с всичко това, което прави не само с българските хора на изкуството, а с чужденците, тези, които идват отвън. Това е наистина голямото признание и голямата благодарност. И разбира се, и няма да ни стигне времето и нямаме намерение да говорим за българо-френските културни връзки, но те са изключително устойчиви във времето, изключително важни да не повярва чак човек, защото, добре, на думи ние сме франкофонска държава, но в да, много отношения е. И на дела. Да не говорим, че някои от българските най-големи интелектуалци са и от най-големите френски интелектуалци. Тоест връзката е на много нива. На много нива и от много отдавна. И от много отдавна. От наистина много отдавна. От много отдавна. Ако се върнем към годините на Алианс Франсез, началото... О, Боже Господи, разбира се. Разбира се. Но ето, вие казвате, че това е за
общата дейност на Аполония, за общата работа на Аполония, вие си го дръжте индивидуално. Защото човек трябва да си знае собствения принос. Разбира се, аз се радвам естествено. Даже си спомням, че тогава на 9 май се обърнах към посланика и нещо, което предизвика така доста хумор и доста ръкопляскания, защото в залата имаше много приятели, ваши колеги, музиканти, художници, артисти, всички, които бяха дошли на моя празник. И се обърнах към посланика с молба, ако може малко повече ордени да бъдат раздавани в държавата, затова, защото наистина нашите хора на изкуството са се посветили и имат страшно силни контакти и връзки с френската държава. Факт. И има много хора, които работят в тази посока. Той, разбира се, се засмя, каза да, ще направя каквото трябва, но наистина трябва да има такива неща, защото аз познавам много българи, които имат тези ордени. Дай Боже да има още. Пожелавам го на всички. Ами да, ще има, ако са заслужени. Са заслужили, няма, да, няма как да има, за тези, ако не са заслужени, са заслужили. Но ето го този орден, той е наистина повод да говорим въобще за общата културна ситуация в страната, за нещата, които всъщност правят България едно много по-добро място в очите на света. И това са именно културните достижения. Това си го повтаряме и сега. Не само защото сме в навечерието на избори и с надеждата, че отново новата порция управници, които ще нахълтат в нашия живот и ще ни поведат, надяваме се, към светли бъдени, наистина ще се замислят за това какво прави България едно добро място и за обитаване и в контекста на Европа, света и всичко останало. И това е единствено и само културата. Боя се да кажа, бих искал да и нещо друго, ама не. И аз така бих искала да кажа, но ето ние сме в навечерието на 24 май. Какво по-добро от това? Абсолютно. Отново да си спомним за всичко това, което нашата държава е направила. Нашата държава е направила за общата култура в света. Не само за това в нашите граници да има такава култура. Така че хубави поводи има. Да. Надявам се, наистина се надявам, някои хора да оценят, че това е нещото, което прави държавата ни известна и силна. Именно културата. И хората, които представляват, които създават тази култура, като вас, като всички останали посветени на една много, знаем, корава почва, която представлява културния процес, която изисква много работа, за да тръгне плод от нея. Иска себеотдаване, всъщност. Пълно себеотдаване и така абсолютно лишение от светско. Посвещаване на това дело. Дали ще бъде музика, дали ще бъде изобразително изкуство, балет, театър, опера, все едно. Писане, все едно, точно все така. Едно. Това са ни къртовски усилия, които често остават невидими, те остават на заден план, но те са всъщност темелите на онова, което общо представлява България и българската нещо. Духовност. Точно защото така. Без българска духовност няма нищо, ето точно. Загубени на вечерята сме. На 24 май. Загубени сме, абсолютно сме загубени. И това го виждаме постоянно. Да, и виждаме кой се е загубил. Да. Много ясно, в гората, Хензел и Гретел. Да. Точно така е, но ето и този орден, който идва сега при вас, в този контекст на 40-та годишнина на любимия ни фестивал Аполония. Смея да кажа, че е редно да кажем няколко думи за Аполония, което е едно от най-устойчивите присъствия на духовността в национален план, започнало така, айде, не мога да кажа като на майтап, но в една съвсем друга... Абе, малко леко. Това си говорим, ние с вас по първото издание, колкото и да е странно. За съжаление, да. Ама аз си мислих, че... Да, всъщност, шегуваме се да, сега. Да, шегуваме се. Но да, започнало е леко, почти на шега, обаче се превърна в нещо много сериозно. Сърдечни поздрави, професор Димо Димов, този маяк на Аполонския фестивал. Така е. То всъщност тръгна от там, от едно приятелство, от едни хубави отношения между хората на изкуството. Художници, актьори, режисьори, музиканти, естествено. Това беше първата група, която се събра преди 40 години, начало с професора, естествено. И всъщност се даде едно начало. Аз съм сигурна, абсолютно съм сигурна, че тогава, 84-та година, абсолютно никой не е подозирал, че тази лека история, която в първия момент ни изглеждаше много емоционална и приятна, ще се задълбочи толкова много. И ето днес, аз мога да кажа, 40 години, аз не знам кой актьор, кой режисьор, кой певец, кой художник
не е бил показван в Созопол или пишеш човек. Не знам, аз мисля, че огромна е върволицата от такива изключително надарени хора. Но което за мен е страшно важно и държа да го подчертая, че нивото е винаги много високо. И да. Нивото е много високо и дава възможност и на младите хора да се покажат и на едни изключително утвърдени имена да бъдат при нас в Созопол. И повярвайте ми, не е имало случай, в който аз да поканя някой и той да каже, не, не искам да идвам. Не е имало такъв случай. Дано да няма. Но всички тези участници в нашия фестивал, те са много горди да присъстват там. И тази година особено, мисля, че... тя е натоварена. Особена, това символика, да, разбира се, са 40 години. Вие знаете ли, че ние имаме участници, които са били на първата Аполония? Така че това ще бъдат едни много, много хубави, приятни изненади, които в периода от 28 до 7 септември всички ще могат да видят, да чуят, да се насладат и да се радват на това, което се случва на нашите сцени. 7 септември е рождения ден на Тодор Живко. То си е празнично събитие, само по себе си, шегувам се, разбира се. Но да, това е задължително. И общото ни присъствие на юбилейното издание на Аполония за всички задължително, които обичат изкуството и заради цялостната атмосфера, която този фестивал създава в града Созопол. Но... Създават го артистите. Създават го хората, които са на сцените. И аз винаги отивам малко по-рано, естествено, в Созопол. И когато наближат дните на Аполония, атмосферата коренно се променя. Просто пристигат едни хора, жадни да видят какво. Да, публиката на града се сменя. Именно. Точно така. Просто целият град се променя. Има една тържественост, има една така превъзбуда от първото, от второто, от петото събитие. Да, хората са си купили, между другото, вече с онлайн продажбите, хората са си купили билети, но аз изпомням едни години, и вие сигурно ги помняте, когато пред касата се извиваше една опашка. Снимали сме ги тези много интересни моменти. Една опашка от чакащи хора, може би чакаха по 5-6 часа, за да си купят билети тогава, когато нямаше тези продажби, които сега се правят. Сега не е така, защото предварително още от София билетите са изкупени, което е тъжно за хората, които разчитат в Созопол. Но живот и здраве до края на месеца се надявам вече да обявим цялата програма. Тя е готова на практика. Да, аз отделно ще ви викна, за да направим анализ на програмата, да изразим своите предпочитания. Много интересни събития, които ще има. Ама много интересни събития. Защото аз наистина много се постарах тази година да бъде по-различно. Да бъде по-емоционално, да бъде по... качествен, още по-качествен. Не знам вече до къде ще го докараме, но си мисля, че така ще стане. Аз съм напълно убеден и желая от все сърце успех на фестивала и още веднъж сърдечни поздрави. Както се казва, вашето отличие носи на нас повод за щастие и гордост, което също пък така, е повод да си го кажем в очите. Да. И моето пожелание е да има такива повече ордени за хората на изкуството, свързани с Франция. Когато се случват хубави неща, идват и съответните отличия. Идват събитията, да. Точно така. Благодарим и поздравления. И аз ви благодаря много. Ние се връщаме при Александра Гюзелева. Разбрахте, тя е в Топлоцентрал. Дими, аз вече съм с екипа на спектакъла Ана Непоправимата. Да повторя още веднъж спектакъл, посветен на Ана Политковска, пиеса на Стефано Масини, която се поставя за първи път в Източна Европа. Тук сме заедно с Невена Калудова, която е в ролята на Политковска, с режисьорката Надя Панчева. Здравейте! Здравейте! И с Владимир Солаков, който е другият участник в този спектакъл. Невена, разбира се, започваме с вас, с теб. Откъде започна идеята за тази постановка и каква ще я видим всъщност, доколко тя стъпва на документалистика? Каква е пиеста? Идеята тръгна от продуцента на проекта Кремена Димитрова, която преди повече от година ми се обади и ми каза:
имам една пиеса. Моя приятелка ми препоръча една пиеса, която се поставя навсякъде в Европа, но в източния блок никога не е поставена. Става въпрос за Анна Политковская. Аз, разбира се, много се развълнувах и веднага казах да. Оттам нататък влязохме в един доста дълъг и труден процес. Първото нещо, което трябваше да направим, да намерим режисьор. Ходихме, гледахме, проучвахме, провеждахме разговори и най-накрая стигнахме до Надя Панчева. Тя от своя страна доведе Влади Солаков. С когото са работили в няколко проекта. И така се сформира нашия екип мечта. Каква ще видят зрителите? Вече е минал първия спектакъл, аз не съм го гледала. Сега предстои на 15-ти. Разбрах току-що от вас, че билетите са продадени. Да, следваща 5 дата, 5 юни. Так каква ще видят зрителите? Така. Да, вие се включвате, да, разбира се. Да, разбира се. Ами, каква ще те видят, Невена? Много различна. Всъщност ние, нали, работейки по изграждането на спектакъла и тъй като става въпрос за документална личност и така нататък. От една страна, разбира се, Невена беше изключително подготвена. Тя се беше подготвила почти една година да изучи Анна Политковская и вече на финала сякаш тя беше заживяла в нея. Но от друга страна, заедно с нея ние търсихме и как да отскочим, разбира се, от документалистиката, защото самата пиеса, колкото е документална, така и самия автор в един момент отскача. И нашата цел, всъщност, като екип беше възможно най-художествено да поемем тази задача, така че да така в полето на театралното повече да развием самата история. Върху какво стъпва, всъщност, какво е в основата на тази пиеса на Стефано Масини и в каква степен идва театралното? Пиесата стъпва на репортажите на Анна като цяло, но не е изцяло документална. Има сцени, които са така събирателни образи, но със сигурност стъпва и на книгите, и на репортажите. И оттам нататък това, което каза Надя пред нас, беше предизвикателството едновременно да сме автентични, защото все пак става въпрос за историческа личност, за действителни събития, но в същото време да успеем да разкажем и нашата сценична история, т.е. ние като екип, какво искаме да разкажем през историята, живота и делото на Анна Политковская. А какво е то? Какво искате да кажете? Още в началото, търсейки архетипа на нашата история, така се обединихме около идеята, че ние разказваме една съвременна приказка за Давид и Голиат. Само че в нашия случай Давид няма прашка, а има перодръжка. И около това се завъртя и в крайна сметка целият процес беше лаборатория наша да се опитаме да минем през съзнанието на Анна. Какво се е случвало с нея като човек? Това е много интересно. Какво означава ти като човешко същество, като майка, като професионалист, да се изправиш срещу една голяма система? И както аз обичам да казвам не за първи път, и да си въоръжен само с ума, сърцето и дар словото си. Да включим и Владимир в този разговор, малко заради микрофона, но доколко бяхте запознат с историята на Анна Политковская, какви са вашите превъплъщения в този спектакъл? Истината е, че аз от началото изобщо не бях запознат с историята на Анна Политковска. Защото ще се оправдая сега, защото реално аз съм бил тогава на 10 години, като се е случило това цялото нещо, а това за едно дете е непознато. Така убийството имате предвид на Политковска. Да, не съм знал за това нещо, но вече доста съм запознат и аз играя различни персонажи, играя доста различни образи, които искат различни неща и са на различни позиции. Също така, значи колко персонажи са? Към 5. Значи, 5-6, драги. Руснак, чеченец, още един руснак, още един чеченец и още един руснак. 5-6. Момче от НПО. Да, и момче от НПО, и един американец. Добавен персонаж. 6 персонажа, точно.
Добре, погледа ви към тази пиеса, към Ана Политковска, към съдбата и вече след като сте навлезли в историята и в драматургията. Ами много съм впечатлен как една жена, тя е буквално жена, която няма никакъв гръб, колко е силна, колко много бори, колко през какви неща преминава. Мен това много ме впечатли. Как се е наела с тази мисия и как изобщо тя се... Буквално тя знае, че ще загуби живота си. Тя е знала какво ще стане по едно време и това ме впечатава. Готовността и ме впечатава. Това е за доброто, разбира се. Ето, разбрахме Невена Калудова повече от година, може би преди това текстовете, книгите на... Каза, че много си се развълнувала, когато си получвала тази покана. Да, и съм много благодарна на Кремена, защото тази роля си е истинско предизвикателство, откъдето и да го погледнем. И наистина самото проучване отне месеци, но пък и колкото повече четях, гледах в интернет, занимавах се с нея, това те води и до странична литература. Толкова повече се увличах и така, това беше си голямо предизвикателство, но съм много благодарна и доволна, защото премиерата мина много добре. 15-ти билети няма, 5 юни следваща дата. Сега ще кажем и по-нататък на къде ще поеме спектакъла, но Надя, вие срещали сме се с вас повод премиерата на Докато смъртта ме раздели, също независим спектакъл. Изборите на текстове за независими спектакли, които ви привличат? В случая този текст, който сега направихме за Ана Политковска, аз бях поканена също. Да, разбира се. Но разбира се, то се вписа в едно мое по-голямо търсене. Изборите. Да, независимия сектор, така е един предизвикателен сектор и аз всеки път даже се заричам, че повече няма да участвам в проекти, свързани в този сектор. Но, защо? Само така, да поясните с едно изречение. Защото, може би, понякога работата на режисьора малко се отклонява в един момент, защото ти трябва да организираш доста така екипа си и всички логистични неща. И в един момент си казваш, аз искам да работя с актьорите, искам да си мисля моите си неща. А всъщност една голяма част от твоята енергия се прехвърля върху други звена, неминуеме. Обаче пък... да, кажи. Може би някой ден ще направиш пиеса за Сизиф, мита за Сизиф, базиран на това да правиш независим театър в България. Да, но от друга страна, разбира се, такива силни текстове, като този, с който вече веднъж си говорихме за него, и тази покана за Ана Политковска, просто не мога да ги устоя, защото пък знам, че те биха били така трудно осъществими в други структури. А тук тази свобода, която имаш най-вече да избираш екипа си, е нещо, което все още за сега не ме е отказало напълно. Вървим към финал на нашия разговор. Само да кажа, художник на спектакъла Ясмин Мандели, също сте работили друг път. Заедно. Много. Композитор Христо Намлиев. Къде от тук нататък ще бъде представен? И още един въпрос. Оригиналното заглавие на пиесата е «Жена, неподлежаща на превъзпитание». Откъде идва то? Това идва от едно изявление на руски държавник, нали, да не влизам в подробности, в което казва, че враговете на държавата се делят на два вида, такива, които могат да бъдат превъзпитани и такива, които не могат да бъдат превъзпитани. Държавата трябва да се за... какво беше? Да предприеме. Премахне от територията си непоправимите. Мога като текст. Това е негова реплика и по-добре той да я каже, да. От тук нататък къде? След 15 май, 5 юни, къде ще бъде представен спектакъла? И като за начало, първия фестивал, който ни очаква, на 28 юни откриваме международния фестивал, първия международен фестивал в град Плевен с Ана Непоправимата. От там насетне се надяваме това да не е единствения фестивал и слава Богу. Последно, на финала да не забравим тези тениски, с които сте всички вие да ги покажете на камерата. Това е подарък от и да кажете... Невена Калудова. Така, тук не се извинявайте. Това е розата на Ана.
А това се превърна в наш някакъв вътрешен девиз, защото работейки неизменно говорим за света, за това какво се случва по света, и тази тревожност някак си роди това послание в нас и стана вътрешен девиз. И си имаме тези тениски. Добре, много ви благодаря. Успех. Благодаря. На следващите спектакли ще ви гледам с интерес. Ана, Непоправимата, тук в Топлоцентрала за сега. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние сега, не съм сигурен дали имаме вътрешен девиз с професор Манов, но ще си говорим за 77-ят филмов фестивал в Кан. Какво можем да очакваме, скъпи професоре? Добре дошъл. Добре заварял, София, защото от утре започва Кан, 14 май. Първото, което можем да очакваме, много филми и много гости. Е, това е като 76-я, да, същия. Числа, да. И статистика, малко с две думи. Прес-център официално обяви, че тази година са постъпили за селекция над 2000 филма, което е с 20% повече от миналата година. Тоест, ехото от кризата, COVID-кризата, свърши, и от стачката на продуцент, на сценаристите и актьорите в Холивуд, вече се преодолява. На второ място 35 000 акредитирани гости, участници във филма, журналисти, критици. Не говорим за зрители, просто за хора, които са в участието на фестивала. И програмата, разбира се, по възможност максимално уплътнена в традиционните категории. Основният конкурс – 22 филма. След селекция от тези хиляди, за които стана дума, вторият конкурс – Особен поглед – 18 филма. Там любопитното е да отбележим, че от тези 18 филма 8 са на режисьори-дебютанти. Обикновено това е входа към Кан, където дебютираш, пък после отиваш по-нагоре, както случаят, например, председател на журито в Особен поглед е канадския режисьор Ксавие Долан, френскоязична Канада, който прави първи пълнометражен игрален филм на 17 години, след това е абонат за Кан, редовно, сега председател на журито, защото е детето чудо и прави добри филми. Симетрично в основния конкурс, където е истинската битка за Златната палма и където са концентрирани интересите на Лазурния бряг, всеки за това отива и носи в раницата не маршалски жезъл, а Златна палма. Та там председател на журито е американската режисьорка Грета Гаруик, която изключително много нашумя след гигантския бокс офис и успех на Барби. Розовото Барби, което обиколи света. Грета Гаруик ще е шеф на журито в основния конкурс. А там тези 22 филма още на пръв поглед прави впечатление, че американските филми са малко по-малко от обичайното 5, докато френските са си винаги много, този път 7. И домакини. Френски, не, си е те, разбира фестивала. Се, част от филмите са френски, другите са копродукционни с френско участие, защото те има традиция в това отношение. Но, все пак да сложим един акцент, който нас ни интересува. В основния конкурс филмът, който ще бъде с българско участие, Апрентис, а именно американския филм, който възпитано се назовава Стажантът, а иначе буквалният превод е Чирак. Да. Защо? Филм, който разказва за младия Доналд Тръмп. В онези години, когато, впрочем, той води свое телевизионно шоу под название Стажантът, затова и заглавието възпитано може да бъде Стажантът, иначе обидно. Чирак. Но това е филмът на Али Абаси, режисьор от Иран. Филмът американски. Нашия акцент. Тогавашната съпруга на Тръмп, Ивана Тръмп, е нашата актриса Мария Бакалова. Така че след борът Мария вече е до Тръмп. За добро или лошо, аз не знам кое е за предпочитане, но да. Без шега, разбира се. Да. Естествено, че филма не съм го гледал също, ще го гледам обязателно там. Предполагам, че Мария ще бъде на пресконференцията. Но симетрично, в Особен поглед, имаме много авторитетно участие. Нашият режисьор, сценарист, режисьор Константин Божанов със своя трети филм, който може да се преведе като Безсрамните, копродукция Швейцария, Франция, България, участва в Особен поглед, където е сериозен пробив. Вече сме участвали няколко пъти, но сега това прави впечатление. И филмът, освен това, е щекотлив. Сниман е в Индия и Непал. Да, да. Много и разказва за две момичета в Индия, които, за да избягат от проституцията, се влюбват помежду си.
Ще видим безсрамните как изглежда на голям екран в Кан. Разбира се, това са акценти, които се споменават, защото малко или много имаме едно важно участие с придружителната гордост в тези централни конкурсни категории на най-големия световен фестивал. На Лазурния бряг не се отива всеки ден. Уви. Така че, уви, в този основен конкурс, разбира се, веднага се открояват няколко безспорни фаворити, които вече са създали върхово напрежение в очакване да се видят. И кой? Мегалополис, Фрэнсис Форд Копола. Мегало, не просто мега, мегало. То е едно фантазно, утопично зрелище за свръхкатастрофа, която унищожава Нью-Йорк, но много футуристичен модерен архитект се наема да го възстанови. Ще видим как става мегалополис. Мегалокатастрофи по-гръцки, може да се каже. Да, да. Така, но струва ми се, че има още няколко важни акцента в тази американска селекция. Пол Шрейдер с един филм О, Канада. Късни мемуари на бивш американски войник, дезертьор от войната във Виетнам. Ричард Гир и до него Ума Търман. Аз очаквам това да е интересен филм. И как е? Тези три американски филма плюс Апренти, за който споменах, стажантът, са център на интереса и до тях, ако не и изпреварващо, стои Йоргос Лантимос с новия си филм, който може да се преведе като Видове доброта. Kind of kindness. Ами той след Умарът, убийството на свещения Елен и особено Клети създания е фаворит абсолютно. Е, и фаворитката да не изпускаме. И фаворитката, да, разбира се. И фаворитката, тези му три филма преди този новия, който сега ще покаже, ми е естествен фокус на интерес и на очакване. При това вече, както са податките от съпътваща информация, филмът е триптих, драмедия отново, с сладко и горчиво. С неговите любими актьори. С неговите любими актьори, които добре знаме, Ема Стоун и Уилам Дефо. Дай Боже, всеки му да работи. Които умеят да правят сюжетите в трите части на филма, но те са свързани в такова елегантно преживяване, което се очаква винаги от него. Между големите имена в тази селекция, която иска да е представителна, веднага трябва да кажем, че един Дейвид Кроненбърг, който често е в Кан, този път е с един хорор-трилър, наречен Покров, защото анотацията подсказва какво се случва с един мъртвец под покрова. А да видим какво е направил. Слава Богу, нямам отличен опит, нали, да, в тази посока. Е, няма как. За сега. За сега. Тук споменавам, разбира се, акценти, които на първо пресяване се открояват, но иначе има доста плътен интерес към. Освен тези американски и многото френски филми, Жак Одиар, Емилия Перес, който е любопитен като сюжет, той е силен режисьор, вън от съмнение, сюжет, който разказва за мексикански бос на картел, който за да избяга от бизнеса и от съдбата, която го очаква, как бяга? Не просто бяга, а се прави на става жена. За да избяга съвсем, да е неуязвим, да премине във второ битие като жена. Много ми е любопитно, Венсан Касел и големи актьори. Разбира се, провокации има от всякъде, защото има и два филма от Азия. От Индия и Китай. Но този път струва ми се, че Латинска Америка малко е подценена. Само един филм от Бразилия има. На режисьора Карим Айнус. Който сигурно е интересен, понеже той е добър режисьор. Търсики този формален географски баланс, той не е най-важен в никакъв случай, но правят впечатление. Миналата година имаше 5 филма от Черна Африка. Те просто дадоха тон на основния конкурс. 5 филма от Черна Помня, Африка. Помня, да. И то бяха добри филми. Тази година няма и само един източноевропейски филм, 3 километра до края на света, от Румъния. Това е румънски филм, който присъства в основния конкурс. Те са, винаги има някой румънски филм в основния конкурс, но от Балканите... Почти винаги има, да. Да, Балканите са силно подценени, ми направи впечатление, така което нарани моята така гордост. Така е, но затова пък заявени са няколко комедии, които се очаква да бъдат интересни. Аз лично залагам на Марчело Мио. Били Марчело, защото това е филм, в който играе дъщеря му Киара Мастрояни, играе баща си с неговите дрехи, филцова шапка, тъмни очила и майка й Катрин Денев. Те двете играят филм, който е автокомедия с великия Марчело Мастрояни. Очаквам го с интерес, това е любопитно винаги. Колко и беше хубав филма за Марчело за последните му. Така, и съм сигурен, че това ще събра много интерес. Аз поне съм очакване с такава посока. Е,
Ето, любопитно да речем, че покрай такъв филм, който е комедия откровенно с реверанс към публиката, обаче има два филма, които са неприкрито остро политически. Иранският режисьор Мохамад Расулов с филма си «Семе от свещена смокиня» присъства в основния конкурс, но той самия няма да дойде. Защото Мохамад Расулов преди 10 дни доста лоши неща му беше осъден на 8 години затвор и бой с камшик. Точно. Колко удара не съм сигурен, но... Ими аз не съм се задълбал. Така че Расулов няма да бъде, но филма му става фокус на интерес. Знае се, че той е така от крилото на тези дисиденти в иранското кино, като Джафар Панахи и някои други. Расулов. И редом с това пък един също от желаните режисьори в Кан, Кирил Серебряников, ще участва с филма «Лимонов. Балада за Еди». За руския писател, поет, дисидент Едуард Лимонов. Той почина преди 4 години. Това е филм за Еди Лимонов. От Кирил Серебряников двамата имат еднаква съдба. Дисиденти извън родината. Той миналата година имаше филм Серебряников. Да. Да. Така че, такава селекция очевидно е балансирана, търси всестранен интерес от тези хиляди зрители, които ще бъдат на Лазурния бряг на Круазет. Но очакванията са към тези филми, които опитах да спомена. Това са само акценти, без подробни анализи, тъй като все още никой не ги е гледал, освен селекционерите. Други събития, които върват интересно, да, държа да спомена. Да, дори към обобщение, че то е безкрайна темата. Е, че тази година за първи път има нов конкурс, който може да бъде наречен иновативни филми. Имерсив филм, завладяващи, обседващи, ако щете, дори имерсив филм, иновативни филми, защото те ползват нови технологии. Не само 3D и изкуствен интелект. Има селекция от 8 заглавия, които ще бъдат прожектирани в специална зала. Тя е не случайно така, Жорж Мелиес е назована по името на първия фантазен режисьор в френското кино от началото на 20 век. И там се очакват любопитни прогнози за бъдещето. Има ли перспектива това иновативно кино, което не е само 3D, казах. Не само, че имаш шлем с два джойстика и малка раничка с хардуера на гърба, за да участваш във филма. Ти не гледаш филм, ти участваш в него. Любопитно звучи. Разбира се, в официозните събития ще бъдат двете почетни златни палми на Джордж Лукас и Мерил Стрип. Огромна актриса. Не, да не са заслужили двамата. Просто е невероятно вълнение Мерил Стрип. И това са акцентите, които придават фестивалния блясък на Лазурния бряг. Иначе текущото всекидневие, първа прожекция 8:30 сутринта, последна прожекция след полунощ, който издържи, добре е дошъл. Който издържи, добре е дошъл. Храна трудно се намира, престоя е мъчителен, но за сметка на това киното тържествува както обикновено. Киното и храна. Точно така. Благодаря, скъпи професоре. След края на фестивала анализ на случилото се победители. Живот и здраве. Да. Тези акценти в светлината на заключителните оценки. Точно кой така. Как и докъде се е пласирал, надявам се, ще да има попадение. Ще бъде много интересно. Да. Благодаря за този анализ. Ние продължаваме напред, защото до празника на писмеността, 24 май, в галерия Плюс 359 може да бъде разгледана изложбата на художничката Слава Джордж. Вижте повече. Изложбата Let Your Hair Down на Слава Джордж е първата и самостоятелна изложба и е на границата между мода и визуални изкуства. Тя се базира на две основни теми – алхимия и български вълшебни приказки, в които жените преминават през инициация и по-точно две такива – Златното момиче и Братите лебеди. Като в общото между тях всъщност са юнгианската психоанализа и процесите на психично оцелостяване, през които героините в приказките минават. Заглавието идва от една страна от много мащабната инсталация в центъра на Кулата от коса, която трябва да символизира освобождаването на жената, тъй като знаем, че през вековете косата е била символ и до момента всъщност на социален статус, принадлежност към определена група, социални норми, доста често потиснически и бунт в крайна сметка. И ние в тази ситуация символично освобождаваме жената, превръщаме я в природа, връщаме я до нейната свободна и органична
форма. И всъщност тази коса най-вече действа като своеобразен мост между наратива, който се развива в галерията, защото изложбата почва от реката и свършва до Златния купол, където се получава това психично оцелостяване според Златното момиче и според алхимията. Ами в случая така съм се опитала да направя някаква препратка към миналото и традициите и начина по който това претърпява някаква трансформация през времето и има част от изложбата, която е по-скоро обвързана и с съвременната жена. По принцип, да, доста от нещата, които правя, мога да кажа, че има нотка, която обръща специфично внимание на тези теми. Подходът към пространството беше до някаква степен сценографски, беше естествено вдъхновен от кулата и доста буквалната асоциация с приказката за Рапунцел, но ние не се базираме въобще на нея. Оттам тръгна тази наша идея за огромната коса, разположена по средата на кулата, и предвид това, че има много работа с пространство в резервуара, по стълбите, в долната част на галерията. Мисля, че публиката по-скоро е свикнала с възприемане на произведения и тяхната аура. Тук има някакси по-цялостен подход и това имаше доста позитивни реакции към него от една страна. От друга страна, доста жени, всъщност не само жени, но доста хора генерално бяха чувствителни към темата и към това, че ние се опитваме да намерим в вълшебните приказки феминистки начала. Вече сме в студиото с професор Стоян Атанасов. Поводът за нашата среща е неговата книга «Анализ, критика, живи книги» се нарича тя. Добре е дошъл, професоре. Благодаря. Започваме веднага по темата, защото аз съм в началото на прочита на тази книга, но доста съм понапред, но за въобще да структурираме, що е то жива книга в вашата представа. Ами, жива книга е, която носи живот. И аз бих казал, че за живи книги се говори, когато те са обърнати към реалността, към живота. Така както говорим за жизнени хора, които носят живот. И аз затова в тази книга съм събрал неща, които са публикувани вече. И в съобразен теологи вече. Т.е. има известен разнобой. Защо се реших да ги събера на едно место в една книга? Тия различни произведения. Етюди, да ги наречем. Защото си мисля, че е добре аз, който минавам за специалист по средновековна литература. Добре минавате, да. Мерси. Мерси за комплимента. Аз се опитвам да пиша и за новата литература. Впрочем, убеден съм, че не може да бъде добър един медиевист, специалист по средновековна литература, ако той няма поглед и върху новата литература. И в тази книга има по-скоро етюди за нови автори, за съвременни автори. Под съвременни автори ние разбираме от 16 век насам. Те са пак остарели, стари, класически. От новото време, айде така да го наречем вече. Да, точно така. Новото време. Точно така. Новото време. От 16 век насам. Айме, започваме с Монтен, когато ние боготворим сега, не без основание. Точно така. Сега, аз, понеже има голем разнобой в тази книга, се опитах да подреда етюдите в 4 групи, 4 рубрики. Едната рубрика, първата, се казва «Между традицията и новаторството». Там пише за по-стари автори, като Монтен, Ронсар, Ла Рошфуко, Ла Бруйер, Ла Фонтен
Пруст, все големи, големи имена, важни имена, които е добре българският читател да знае. Във втората... Поне някоя басня да научи деца, вика за обща култура. Да. За обща култура. Да. Ами, та обща култура, тя оформя и личната ни, индивидуалната ни култура. И обществената. Майде да не влизаме в тая тема, макар че имате отделен раздел и още за българският принос към всичко това. Третата част е за българския принос. Приноса към родната книжнина. Аз започвам с един етюд, посветен на бащата на Цветан Тодоров, на известния Цветан Тодоров, професор Тодор Боров, когото познавах добре и книгите му знам. Ние, между другото, да се похвала, живяхме заедно последните му 2-3 години от живота. И бехме едно домакинство с него. Така че съвсем, той ми е познат, да, и като човек, и като автор. Тодор Боров. В тая част говоря и за един велик българин, Петър Увалиев, който е написал две книги, даже по-скоро една книга, за един английски художник, Търнър. И води едно предаване по френската културна програма, аналог на нашото Христо Ботев. Само че програмата France Culture означава и нещо повече. И наука. Не само култура, но и наука. Там се популяризират научни изследвания. Та Увалиев води едни предавания по тази програма France Culture, за която той ги води на френски език. И аз говоря и за неговия френски език, който от една страна е доста изящен. Доста французин може да засрами неговия френски език. Да. Много хора може да засрами този език. Но той, аз поне, това ми е специалност, съм и малко педант, му намирам и кусури, и грешки. Значи той... Ние сме българи и патриоти, ние трябва да намираме грешките веднага. Забележително френски език, но допуска грешки, които би могъл да избегне, ако консултираше граматики и речници. Ма той много не се е занимавал с такива. Отвъд тая работа е той. Да, да, да. Истински артист. Уверен. Абсолютно. Говоря и за един мой приятел, Димитър Томов, писател, когато обичам. Писател, той е, издател, между другото, редом с жена му Юлиана Томова, която е директорка на издателството Български български бестселър. Малко грамо... Нищо не е добре си седи, няма. Димитър Томов е много добър писател. Да. И той ми предложи да издадеме тази книга при него, в неговото издателство. Между другото, той е бивш издател, бивш директор на университетското издателство. Много, да. И там той издаде една много хубава книга на вашия баща. Иван Ние Стрегович, другите, да. Ние другите, която аз четох с удоволствие. Димитър Томов има около 3 етюда за него. Има 3 етюда за един човек, когато аз много обичам и уважавам. А и бехме приятели. Ивайло Знеполски, да. Така. Има и за него етюди. Интересна в четвъртата част аз посвещавам по-скоро на лични хора, които съм познавал лично. Обичам ги, уважавам ги. И трябваше да ги има тия хора. Както, значи, между тях има професор Божил Николов, който беше дългогодишен ръководител на нашата катедра по френска филология. Изпрати ме в Женева да уча Божил Николов. И аз съм му много благодарен и задължен за това. Към Цветан Тодоров има един етюд за Цветан Тодоров, когато той почина през 77-ма година. Написах едно слово. Аз имам и една книга за него. Ама това е друга тема. Добре. За нея отделно. Да, ще говорим. За нея. Написах и едно слово. Написах и за един голям български архитект, Тодор Кръстев, който е специалист по културно наследство.
И аз се опитах да осмисля, без да съм специалист по тия въпроси, опитах се да осмисля културното наследство през погледа на френските историци и специалисти по културно наследство. Всъщност той труда е доста внушителен, професор. Има зачетене. Да, има зачетене. Изхвърляне. За изхвърляне, не знам. На човека му интересно, що ще хвърля нещо. Крайна сметка, това е вашето предложение към читателя, към този, който е интелектуално изкушен, да влезе в едни теми, които надали сам човек е така, ще седне и ще си ги помисли, вие му ги давате наготово. Да не пропускаме частта за учителите, която вие имате там към Ролан Барт и така нататък. Има много какво да се научи от тази книга и ви поздравявам. Дано публиката да е доволна. Дано. Дано да си намери нещо за четене. Има. Има какво да си намери. Тюдюги вече. Има. Много благодаря, професоре, за това. Господин, поздравление за книгата. Останете още малко да си кажа един анонс, иначе пресичаме камери и става лудница тук в това студио. Но всъщност ние завършваме, уважаеми зрители. Живот и здраве. Ще се видим утре.